Обещах на Мария, че ще си отмъстя. Луднал си, маняк. Халюцинираш Мария от недоспиване. Вземи пи едно експресо. Казва се еспресо. Моля? Еспресо. Думата идва от италиански. Това е тъпо. На български казваме експресно, не еспресно. Да, но едва ли някога си пил капуцино или макчиато. Тези имена нямат нищо общо с която и да е дума на български. Напълно различно е. Абсолютно същото е. Кажи ми една дума, за която има български вариант, но използваме чуждица. Кринж. Мамка му, трябваше да си го помисля. До сега скролвах Reddit на тела. Нямаш ли предвид, че си превъртал връщача на своя умнофон? Чакай, Reddit не идва ли от английското? Прочетох го. Reddit също е и трето лице единствено число на латинския глагол редо, означаващ да върна. Интересно съвпадение. Все още си в грешка обаче. Просто ме мразиш, защото съм прав. Не, мразите генерално. Нямаш ли предвид глобално? Тези дори нямат същото значение. Точно като еспресо и експресно. Ще те убия еспресно.